Как бе? Дали зимата ще ходят? И кой им подпишан на дека да може да се... Харе? Вариант беше. А? Вариант беше. Ще съм обсъждащ преподаващ персонал. Това офис не са пекаха покрили. Мога направя... О, да, чувства двигател. Мога направя едно клипче с това. Скоро съм занимавал с Sony Vegas. Както сега снимам и да добавя такава музика, работа. Не. Ефект ще става. Ще правиш? Малко клипче. Той смирите, там Аз беше да много се науча въздействащо. върху снимки да слагам текст. Разбираш? По-елементарно с тази програма. И то с колко димно излезе отдолу. Там има гуми да роди. Да, да се блъска в пирса. В чай да се блъска. Къде ще се блъска? В пирса. Да. Ето, скарах апарати с светкавиците. Отпред пуши, отзад пуши. Аха, че заре. Пушука. Любимата района. Ще тя. Се отправиш. Поне да бяха сложили някакви хубави двигатели. Трябва да се пробва. Може да кандидатствате в някаква програма. Да си ги сменят. Помниш от колко мериш на бензин? Клипче си малко. Си била фация, там като запали някой кораб да тръгва и цялата база става мъгла. Противогазите се беше направо. Те виж колко бавничко, бук, едва не знам. Плават, бе. Айде. The end.